За да превърнеш музиката в цвете, красиво като нежен благослов, ти трябват две неща – искра в сърцето и най-непобедимата любов. Искра, защото музиката ражда не просто звуци, а безброй слънца, любов, за да лекува всяка жажда към вечната хармония в света. А песента се носи засияла, издига люлка, пълна с чудеса, не просто песен, лястовица бяла, пътува към човешките сърца. Когато по време на едно интервю ме запитаха кой е най-хубавият момент в живота ми, без колебание отговорих, когато открих, че мога да работя с деца. Захари Медникаров. Добър вечер! Добър вечер и добра среща, уважаеми госпожи и господа! Добре дошли на юбилейния концерт по случай 50-та годишнина от създаването на детския хор на град Добрич. От 5 години този хор носи името на своя създател, маестро Захари Медникаров, диригент от световна величина, получил признанието и високата оценка на най-изтъкнатите представители и дейци на световното хорово изкуство. Отдал без остатък себе си, своя ярък талант на хоровата музика, маестро Медникаров заема изключително място в духовната летопис и в музикалната история на Добрич, на Добруджа и на България. Днес се навършват 88 години от рождението на знаменития диригент, от рождението на почетния гражданин на Добрич. Музиката, която ще слушаме тази вечер на юбилейния концерт, организиран от община град Добрич, ще звучи с посвещение към маестро Захари Медникаров. Радваме се, че в този празничен час сред нас тук са госпожа Камелия Койчева, заместник-кмет хуманитарни дейности на община град Добрич. Сред нас са и 4 почетни граждани на Добрич. Добре дошъл казваме на професор Емил Янев, президент на Федерацията на хоровете на Европейския съюз. Уважаеми госпожи и господа, с изключително удоволствие съобщавам, че сред нас е и госпожа Фани Медникарова, дългогодишен хормайстор, репетитор и спътница в живота на маестро Захари Медникаров. Бъдете добре дошли и всички вие, приятели и почитатели на хоровото изкуство, музикални дейци, педагози и изпълнители, дейци на културата, общественици. През 50 годишния си път детският хор подготвя богат и разнообразен репертуар, от музиката на старите майстори до наши дни. Децата пеят с еднаква лекота както песни от детския свят, така и сложни произведения от световната музикална култура. Юбилейният концерт тази вечер започна с песните "Плашило" и "Мъчните задачи", музика Васил Лолов, в изпълнение на малък състав на детски хор маестро Захари Медникаров, ръководител Андриана Димитрова, клавирен съпровод Радостина Гроздева-Кръстева. Ще чуем още на мостчето Филипенко, мечо-композитор и веселите ноти Пламен Арабов.